Здравейте, уважаеми телевизионни зрители на Българска християнска телевизия! Вие сте с предаването Духовно пробуждане втори сезон и днес ще размишляваме за Божията любов, която е излята в сърцата ни. Имаше ли смисъл да приемем кръстната жертва на нашия Господ Исус Христос? И за какво всъщност приехме тази велика любов да обитава в нас? Ще размишляваме за целта на спасението и вечността и как ние се вписваме в тази картина в нашето поколение. Ако имате интерес, моля, останете с нас в следващите минути. И така, след като сме приели Неговата жертва и сме простени, Бог ни настани в Неговото семейство и Неговото царство на Земята. Божието царство е на небето и на земята. Той е сред нас. Божиите синове и дъщери живеят в царството на светлина, в царството на Господ Исус Христос и представляват именно Него. Движат се от поколение на поколение и разширяват това царство. Според Писанията този факт е реален още. От възнасянето на нашия Господ на небето. И Той е вечният Цар, който един ден ще се върне отново със Своите хора на земята, за да приключи завинаги с Царството на тъмнината, където живеят дявола и демоните. До тогава Бог ще се изявява чрез Своите земни светии, в които изля любовта Си. Подари им власт срещу врага и благодат, за да бъдат способни за този живот. И не случайно, за да могат да станат смели сърца, вършещи Божията воля доброволно. Светиите са родени да царуват и управляват заедно с Христос на земята в Неговото земно царство. Приеми този факт. Римляни 5 глава 17 стих казва «Онези, които приемат изобилно благодата и дъра на оправданието, ще царуват в живота на единия Исус Христос». Каква привилегия е да осъзнаваме, че сме осиновени и овластени, да царуваме заедно с Исус Христос. Светиите са родени, за да управляват в духа, заедно с Царя на Царете и Господа на Господарите. Но дали го вярват и дали са смели да го прилагат в живота си? Всъщност, преди Господа да се възнесе, той каза в Матей 28 глава 18 стих: Даде ми се всяка власт на небето и на земята. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека. Цялата духовна власт е негова, но работата, която трябва да се свърши на земята, е предадена на Църквата Христова, която е кооперирана със Святия Дух. Тя прави промяната в живота на хората реално, чрез боговдъхновение и дразновение, чрез смелост. Затова Бог се интересува в този сезон за инвестицията, която е направил в нас, а именно той ни е подарил себе си, не да живеем вече за себе си, а да отдадем живота си за Него, като управляваме праведно в сферите, в които сме призвани, във всяко поколение. Църквата е била и сега е основен авторитет за живота на Земята какви решения са правени и докъде е стигнало човечеството, е до голяма степен повляно от Църквата Христова. От нея зависи да се случват добрите неща за човечеството, защото на нея се довери Бог чрез властта на Исус Христос. Народите ще потърсят истинската църква, защото земята е предадена на човешките Христови синове. Призовани сме да изпълним заповедта на Исус, да разрушим всяко сатанинско дело по примера на Исус – а народите да станат ученици на Исус. Колко от вас мислите днес по този начин? Може би ти си казваш, о, това ми звучи страшно и невъзможно. Ако е така, време е да се оттърсиш от страховете си, защото никой от страхливците няма да влезе в Божието царство. Откровение 21 глава 8 стих казва, а колкото за страхливите, Невярващите, мръсните, убийците, блудните, чародейците, идолопоклонците и всички лъжци, тяхното уча ще бъде в огненото езеро, което гори с огън и сяра. Защото в контекста на това изказване четем думите на седящия на престола – аз съм Алфа и Омега, началото и края. На жадния ще дам даром от извора на водата на живота. Който побеждава, ще наследи тези неща. Аз ще му бъда Бог и той ще ми бъде син. Видно е, че синовете на Бога не трябва да са отстрахливците, защото ще им е нужен кораж, смелост да победят много и страшни врагове, които не искат хората да се спасяват, а всички да отидат заедно с тях в това огнено езеро. Когато Исус насърчаваше своите ученици, той им каза в Матей 16-18 четем. На канарата на откровението от Отца ми ще съградя моята църква и портите на Ада няма да й наделяват. Ще й дам ключовете на небесното царство и каквото върже на земята, ще бъде вързано на небесата. И каквото развърже на земята, ще бъде развързано на небесата. Църквата е овластена чрез Господ Исус, който царува като цар на трон. На благодат да извършва Божията воля на земята и няма повърховна власт от тази. Каква привилегия, но също и каква отговорност да се научим да управляваме, докато Исус се върне на Земята? Ако ние се страхуваме да управляваме собствените си животи по Божията воля, как бихме се осмелили да управляваме във всички области на живота? Време е църквата да осъзнава своята отговорност, че тя не е просто оцеляваща формация на Земята а е най-силната формация, която живее на земята, за да защитава народите от злото присъствие на нечестивите сили на земята. Ето защо Бог издига смели сърца. Хора, които не обичат живота си до там, че да бягат от битките, а смело воюват в битките и побеждават в духа за обща полза. Ние сме отговора за обществото, сред което живееме. Затова Бог издига ново поколение хора, които не се страхуват, а побеждават страховете на деня и смело напредват и завладяват Божието наследство на Земята. Тоест, .е. разширяват Божието царство на Земята. В Божието царство няма място за страхливци. Ако се молиш Божието царство да се разшири, а се страхуваш да направиш нещо смело за това, значи ти не разбираш волята на татко. Божието царство на земята може да завладее у нези народи, в които имало смели мъже и жени, които не са се скъпили за живота си, а смело са воювали в духа за себе си, семействата си, общностите си, градовете си, земята си и не са оставили на врага, а са му е отнели. Има крепости на сатана, които не са разрушени в народа ни, защото църквата не се е престрашила и не е навлязла в обществото чрез излятата в духовете ни любов. Словото ни насърчава в 1 Иоанн 4 глава 18 стих. В любовта няма страх, но съвършената любов пропъжда всеки страх, защото в страха има наказание и който се страхува, неосъвършенстван в любовта. Как царството на дявола ще отстъпи от нашия народ, ако църквата се съгласява с присъствието му в нашите градове, в управлението ни, в образователните системи, навсякъде, във всяка една сфера на живота. Дявола отстъпва едва, когато разбере, че църквата не само осъзнава своя призив на победител, но не се отказва да настъпва в духа и да се среща с хората, за да се спасят. Защото нашата борба не е срещу хората, а срещу началствата и властите на тъмнината в духа е. Това е за смелите, които пророк Данил описа в 12 глава 3 стих, като каза «Разумните ще сияят със светлината на простора и онези, които обръщат мнозина в правда, като звездите до вечни векове». Тези, които са разбрали истината от Исус и са я заживяли и не са се страхували да упражняват делегираната им власт на земята над нечистите сили, но са побеждавали и са завземали територии за царството му, те ще сияят. И в тях страха е бил победен и те са били деятелни изпълнители на Словото. Те са онези, в които Божието Слово е ставало плът из ден в ден и те са деятелни изпълнители на призива, да упражнят властта, която им е дадена, да влияят на народите си. Бог вече ни е дал Своята власт да настъпваме върху змии и скорпиони в духа. Лука 10 глава 19 стих казва: Ето, давам ви власт да настъпвате над змии и скорпиони и власт над цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Въпрос на доверие, е, че Той е с нас. И именно за това да смаже наистина тази сила на врага и ние да бъдем напълно свободни. Тялото Христово е екипирано да носи царството на правда, мир и радост на земята. Навсякъде, където ходи това тяло в градовете ни, във всяка сфера на влияние, християните имат власт над злите началства, които държат хората в робство. Ние имаме не само власт, но и любов. Която кара хората да осъзнават, че някой наистина е загрижен за тях. И ние имаме благодат, която ни дава силата да трансформираме по Божия модел на Земята. Тоест, молитвата да дойде Твоето Царство на Земята да стане реалност. Какво виждаш пред очите си обаче? И какво трябва да се научи реално да се появи наяве това? Истината е, че преди това водим умели, епични битки в Духа, заедно с Святия Дух, за да премахнем и вържем, обесилим врага в Духа. Имаш ли смелостта да го направиш, заедно с Твоите брати и сестри? Включи се в големите битки на Духа, заедно с Господ Святия Дух, който ни дава смелост и издържане, за да разместим крепостите на Сатана и да ги разрушим. Сега не е време за отказване и обесърчение, а е време за още по-голяма офанзива, за разрушаване делата на дявола в народа ни. Какво е смелост, приятели? Да стоиш в лицето на врага без страх и да нападаш с меча на духа, воден от святия дух. Да бъдем офанзивни, да носим мир насред конфликти, да имаме мъдрост, която учи хората как да живеят. Народите ще дойдат при църквата да потърсят отговорите на наболелите проблеми. Словото е категорично, че както Исус се яви, за да разруши делата на дявола, така и църквата, тялото на Христос на земята през всичките векове, до свършика е като Него. Иоанн 4 глава 17 стих казва, както е Той, така сме и ние в този свят. Той притежава цялата власт на небето и на земята и е делегира на нас, да бъдем неговите продължители на неговото дело. В Йоан 14 глава 12 стих се казва Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, делата, които върша аз, и той ще ги върши. И по-големи от тях ще върши, защото аз отивам при отец, а вие, каквото и да поискате в мое име, ще го сторя, за да се прослави отец в сина. Ако поискате нещо в мое име, това ще сторя. Думи на Исус Христос. Е, да поискаме народите за Негови ученици, това беше и остава мечтата на нашия Господ Исус и да се разширява Неговото Царство. Това е волята Му на Земята, във всяко следващо поколение. Понеже управлението Му и мирът непрестанно ще се увеличават, казва пророк Исая. За това се иска вяра и смелост за завладяване в Духа. Смелите синове и дъщери разширяват Божието Царство на Земята. Завладявай дяволските територии, смело упражнявай властта на Господ Исус на земята. Области, в които дявол е владел, сега ще бъдат обърнати за Божието Царство, когато Църквата се моли с разбиране и воюва в духа. Божието Царство завзема дяволското царство и Христовата Църква е въвлечена в това. Време е християните да се опълчат смело, с смели сърца, за да предадат штафетата на следващите поколения за завоиване на територии. Когато поколенията са разединени и не разбират битките, които се водят в духа, има вакуум и дяволските крепости и позиции напредват. Съживление и победа има, когато църквата е настъпвала в териториите, които дявол е узурпирал. Там светлината е прогонила тъмнината. Ако обаче църквата е невежа и страхлива, тъмнината си стои и живота на хората е непроменен. Когато Божият народ спираше да воюва за завладяването на обещаната земя, враговете им започваха посегателства над границите им. Ако не пазим превзетите територии, врага се връща, ние сме призвани не само да превземем територии и да ги пазим, но и непрестанно да разширяваме Божието царство на земята следващите поколения трябва да продължат да разширяват Божието царство. А ние сме длъжни да им оставим добро наследство. Е, затова са нужни смели сърца, които са разбирали Божията воля за своя живот и са дали всичко от себе си за Божията цел на земята. Има поколения, които са оставили завоюваното от бащите им и са станали поклонници на Сатана. Но наша е отговорността да издигнем следващите поколения, които да бъдат безстрашни бойци от Божията армия на земята и да бъдат поколения на съживление, понеже Святия Дух е излян в сърцата ни. Йоан 16 глава от 13 до 14 стих казва Той, Святия Дух, ще ни води във всяка истина. Именно как да завладеем територии, без да се страхуваме, а да търсим Него за стратегии. Църквата има номер едно – власт, номер две – любов и номер три – благодат. Това е прави способна и отговорна как е живяла и как е действала в своето поколение. Религията нищо не е постигала никога. Вярата в Бога е разширявала Божието царство на земята чрез верни и смели християни. Царството на Бог е реално и то не е за страхливци. Смелостта е една от характерните черти на Божиите синове и дъщери. Смело се е да откажеш да се преклониш пред мърсотиите на мрака, които ежедневно атакуват душите. Бъди безкомпромисен и воювай духовно. Тогава Бог ти се доверява да понесеш Неговата слава в света. Смелите сърца променят човешката история. Църквата е пълнотата на Христос на земята и тя е овластена да разрушава делата на дявола. Не се колебай, действай заедно с Тялото Христово, ти можеш. Разширявай Божието Царство на земята, остави добро наследство на живо поколение, което да носи съживление. Промени историята на народа си за доброване и благоденствие. Ако сте от Янбол или региона и желаете да станете част от Християнска църква ново поколение, ви очакваме на следния адрес Янбол, улица Раковска, номер 5. В малкият салон на Кино в всяка неделя от 10.30 часа. Ако имате нужда от спешна молитва или съвет, не се колебайте да се обадите на телефона, който се изписва на вашите екрани.